В петък, 20 март, настъпва един дългоочакван специален момент – пролетното равноденствие. Това е време, което бележи началото на астрологичната година и носи усещане за баланс и ново начало. Това е момент, в който можем да спрем, да си поемем дъх и да се настроим за новите прекрасни неща в живота си, да пуснем старото, но само за да направим място за това, което идва. Често ме питат кои камъни са подходящи за този период. Морганитът, например, е страхотен. Носи нежност, мекота, сърдечна хармония. Зеленият авантюрин е камък на новите възможности, на растежа, които започват именно сега. Аметистът се свързва с спокойствие, интуиция и яснота, когато ни е нужна тишина, която можем да чуем себе си и да бъдем себе си. Розовият кварц ни напомня да бъдем по-нежни към самите себе си, да даваме и приемаме любов, а перидотът носи свежа, жива енергия и обновление. Всъщност, не е нужно да търсиш перфектният избор. Понякога просто го усещаш. Просто знаеш. Кой камък е твоя днес?